О! Сакаш ли да се върнеш с мене? Не. Давай нагоре, не бой, сега ще ти помагаме. Абе, не дей да се оправдава с няма сила. Такова нямам сила и я вчера нямах сила. Давай. Така и баба може. Да бе! Ама... Що му го не изкара по-нагоре? Къде е една цялата пътека е така, докъде да я изкарам, но 1 километър нагоре е така. По-добре се вижда с бомбата, няма за рангия. А? Нагоре е 1 километър тук. А 1 километър е много. С бомбата обратно прелетите и ти бързи кръчки на лед и ние ще ги чакаме горе да бъдем. Бомба, ти знаеш и пътя, бе! А, Бомби? Ти знаеш и пътя доле? Сега ще ти обясна. Чакай! Обръщай, тук е далеч много. Много далеч. Какво е? Вече едни... Къде? Е, той ще дойде с тебе. Бомба! Вени ще дойде с тебе, сега ще ти обясна. Да. Много е просто, слушаме само и не прекусва. По същия път, който бяхме 1000 пъти, къде минахме през реката, карате многократно. Изключително големия коларски път там, къде върви, тръгвате надесно и това пътите за ушите. И ще се срещаме и надесно или налево? Надесно. Ще се върнете от Велино. Караш си право. Обясни му пак. Аз му обясних, къде излиза. Като минеш през всичките реки, няма къде да идеш вече на друго место. Ще опреш на едно тялообразно кръстовище, къде върви вече с един сериозен път. Добре. И на него фащате надесно. Къде излиза? И са... На ушите? На ушите ти ни чакаш, ние ще чакаме. Добре. Ако евентуално не се дама, ще го надолу. Разбрали къде е връчат? По същите следи. Чакай, стой. Няма живот съм се добил, ще мога да мина по това трасе, сега разбрах. Трябва много трениране. Дай. Дай назад. Дай. Иди гръб по на мотор най-държиш, така че това не го Постисни му съединител. Да. А, така. Да не би, той ще оправи, давай нагоре. Чакай малко, чакай. Стой, Су. Обратно. Айде, човек. Дай надолу. Айде, баре, колко искам и снимам. Оп. Връщат се обратно.
Вие го разкаляте. Да, бе. Маниче ни водите на непознати. Я ви вода на непознати. Хвърлям отзад и там е на често газ, бой. Нали това се опитвам да направя. Караш му само най-отпреда и често да съедините лой кола. Давай нагоре. Нагоре, уния се връщат. Как се връщат? Така ще минат отдоле. Абе, мислех, че вика май Бобо ще изкара, другия Он вика 1 километър, но... Сигурно нагоре има много. Има. Нагоре има още, бе, тали, помниш с дизела къде караме? Изпети. Дизела не беше тази. Я за тези Илян. Будия тук те. Я за тези Илян, иначе това къде излаза горе на къщета. Значи ние после почнахме слизаме надолу и тръгнахме от това, а дизела се качи до тук. Всичко да изтия. Те се превъзбуди горе, стане нема. Почна ми става жега, Чичов. Това пътека е тук те натам. Дай тук те обрегло де. Обрегло? Мания тази пътека, давай тук нагоре. Я не мога. Не съм с подходящите дрей, аз ще пливна. Я ще умра от жега. Аре бе, бич! Я гледай! Тизе! Galo lecco. Fatto c'è.
Сега, сега. Аре бе, момче, не ме спъвай, бе! Ей, седни му, бе, я ли да те уча? Седни му най-отпред на капачката, на капачката. Я. Това мотор трябва 12 за мотор. Показах им как се прави.